Здравейте хора, аз съм Заповеди ВГ и днес ще играем Амнезия за Dark Destiny. Само в момента ще намаля малко звука, защото мисля, че е твърди. Здравейте хора, аз съм Galaxy Man и днес това ще не е първи епизод на Амнезия The Darkness. Така че се пригответе гастите. Стартваме играта. Пригответе си гастите, защото става страшно, ей. Пак ли по 10 минути? Сега ви казвам, защото просто не защото чакаме толкова неща от Амнезия, а защото аз съм добре запознат с тази игра. Просто защото мисля, че няма какво толкова да показваме. Сигурно много от вас ще го гледаме, така и иначе. What have I done? This is crazy. Don't forget. Don't forget. Сетете, ако искате какво да подвикаш игра, така ще едно нещо. I am Daniel. Даже малко стояне. Така, тук сме. Но тъж. Но... да. Но. Добре. Окей. Така ще вземем да ходим като препарираме. О! Сега е сега работи. Така, чакайте си да гея, бе. Без него не може да живея. Без тебе не може да живея. Гледай. Съм много запознат с играта. Така че мога да излезем така. Какво се излезе си? Не да го завърта си. Така да го подвижавам. Така го хвърлям. What the fuck? Дайте ми това. Ти ми нямаш първи. Гледай, гледай. Какво и да гледаш? Кажи, когато си готов, Джеймс. Аз идвам след тебе. Мисля, че е чисто. Така, сега ще напиваме ли ги? Що така, бе? Много съм пиян. Много пиян. Жень, днес да накладиш печката. Жень! Жень! Следвате! Добре, явно не мога да накладиш печката. Вот. Топихме вазата. Е сега. Разбием вратата. Ласпата. Добре. Не кличкайте да с мен. Сам добре. Съм тук. Сега. Да, дед. Имам наклай. Не се ще ходим да използвам. Поставя това. Не! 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 Добре. Вече взема да става водно. Добре, на която следваме.
Ой, да сме. Отварь капан, не варя. Не. No. No, там нет. Точно ударих в главата. Майка ти представа. Така, тук сме. Чакай, не сме. Да, тук сме вече. За малко пауза. Да продължаваме. Така, някаква лъжа. Така, много хубаво. Какво е това? Библия за геове! Фу! Библията ми за геове. Да. Къде са твои инвентарите? И се казва някакви инвентари. Съдът ми бавно пада в самата. Так, дай. Ето. Може да ти сега. Това е имам. Да има да бъде следващи. Направо на номери. Много бъде немайски. Всичко много година. Но след няколко минути ще спира на клипа вече. Какво? Още една библия за геове. Какво? Какво седи? Финир. Дай ми финира, бе. Виждате. Трябва да го отворим. Трудно. Така нещо има ли? Това е сайенсия. Много интересно. Библия за геове! Иска библиотека за геове. Не. Аз... Не. Кой има тук? Кирил. Чакайте си накарим печката. Давай! Да изгубим всички библии за геове. Библия за геове в печката. Още библии за геове. Дай тая, много е червена. Тази библия за геове е много червена. Влиза вътре. И да се накладиш малко дърво. Спарта. Добре, ето така. Спарта!
Добре, хора, мисля толкова да се играем, защото вече приключваме на 10 минути и аз бях. Сега че не. Чао!